Никой не може да каже кога, къде и с каква сила ще бъде въпросното земетресение. Работят екипи в цял свят. На този проблем до сега няма нито един успешен прогноз, който да може да се каже, да, днеска в 3 часа, както господин Лещански беше казал, 3 часа бяха обявени, че ще има разрушения. Такива неща просто мисля, че въобще не трябва да се правят и никой не трябва да вярва на нещо такова. Ако някой каже, да, в рамките на 10 години за този район се очаква земетресение с някакъв магнитуд, да, окей, но тази прогноза не върши работа пък на хората, които се занимават с обезопасяване на населението. За Балканския полуостров може да кажем, че не сме една от най-активните сеизмични държави. В смисъл, сравнение с Турция и Гърция, просто нашата сеизмична активност е доста по-ниска, но в сравнение с една Чехия може да кажем, че ние сме сеизмично активна и застрашена страна.